Ви сьогодні
митрополита нашого Каліника, просвященнішого епископа нашого Кіпріана, весь священнический, монастирський і дяконський чин, допоменет Господь Бог, во царстві своє всекадавні присяно, і во веки веков. Блаженно почищував келих нашого Агапія Климента Косталіна Паїсія, блаженно почищував патріарха Боговського Максима, блаженно почищував патріарха Боговського, Кирило доповедет Господу Бог во царстві своє всекадавні присяно, і во веки веков. Блаженно почищував освятителя нашого імператора Олександра Ніколаєвича, і всіх воїнів паче до поле брони, завери освобождені отечество нашого, да поменет Господа Бог во царстві своє, всекадавні присяно, і во веки веков. Благодарителя, благоукрасителя, настоятеля и брати святого храма сего, вас поющийся вас, благочестивый православный христиан, да поменет Господь Бог во царстве своє, всегда ныне присно и во веки веков. Святим Твоїм Божественним, безсмертним і животворящим, дай нам соблюди нас во Твоє святині, везде получати це правди Твоєї. Алілуя, алілуя, Бо ім'я
Господне, благословено от нині і до веки веков. І безсмертні, помилуй, помилуй. І святото Евангеліє от Йоанна чтение. В онова време възлезе Ісус в Єрусалим, а в Єрусалим при общи порти се намира капалния по-еврейски, наричана Витезда, която имаше пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, които чакаха за развижи водата, защото ангел Господен от време на време стоеше в капалнята и развижаше водата, и който правдеше след развижването на водата, оздравяваше от каквато болести да бе налегнат. Смирна Господу да се помоли. Господи, помилуй. Се мило се и ще спасението на нашите души на Господу да се помоли. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благостоянието на всички Божии църкви, за съединението на всички на Господу да се помоли. Господи, помилуй. За този свети храм и за всички, които влизат в него, с вяра, благословение и страх Божий, на Господу да се помоли. Господи, за високо просвещение наш митрополит Калиник, за просвещение епископ наш Киприя, за честното презвитерство, за дякто Христа, целия притчи народ, на Господу да се помоли. Господи, за нашия български народ и за нашето войство, на Господу да се помоли. За това село, за всеки град, село, страна и уния, които с вяра живеят в тях, на Господу да се помоли. Господи, помилуй. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за всички, които са в плен, за тяхното спасение, на Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Святия Дух, на Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода от честитото действие на свръхъстествената Троица, на Господу да се помоли. Господи, за да бъде тази вода лечителна за нашите души и да прогонва всяка съправителна сила, на Господу да се помоли. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господу да се помоли. Господи, помилуй. Защото на Тебе помилава всека слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господу да се помоли. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди при всички нас, които ти се молим, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода. И дай на приемащите всички тук с нас, които празнуват днес този празник, премахване на страданията, изцеление от болки, освобождение от всяко зло. А тъй също дай им телесно здраве, душевно спасение, благополучно преуспяване, очистене от всяка сквернота и прогонване на всяко дяволско коварство. Защото е благословено и прославено при честното и велепно име Твое на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя і Твоє сохраняє крестом Твоїм жительство. Во ім'я Отця і Сина і Святий Дух, возлюблені в Господа, брати і сестри, днес православната ни църква почита един от нашите големи великомъченици, свети Димитрий Солунски. Днес и ние в село Челопек празнуваме този голям празник, тъй като нашия храм носи името на този велик Божий угодник. Родил се през трети век в град Солун от благочестиви родители. Баща му бил виш градоначалник на Солун. По това време върлувало жестоко гонение на християните. Родителите на Димитър тайно се молили
защото те били истински християни. След дълго време се появил и Димитрий. Възпитавали го в познанието на християнската вяра, добродетели. Тайно той приел свето кръщение и тръгнал по пътя на правдата. След смъртта на своите родители, Димитрий наследил огромно богатство. Самия император Максимиан Херкулий го извикал при себе си, като се уверил в неговата храброст и мъдрост и го назначил за градоначалник на място на неговия баща. Изпращайки Димитрий обратно за Солун, самия император му казал: «Бди над отечеството си и го очисти от нечестивите християни, като убиваш всеки, който призовава името на разпнатия». Напротив, Димитър взел християните по своята закрила и градът преуспява в мир. След време новия римски император Гарелий научил, че Димитрий не само не изпълнил заповедта на предишния император, но самият той изповядвал християнството. След сражение императора минал пред Солун лично да види какво се случва. Димитрий разбрал, че настъпва не само край на неговата кариера, но и край на неговия земен живот. Той извикал най-верния си роб Луб и му заповядал след мъченическата смърт да раздаде цялото богатство на бедните. Пред императора с вяра изповядал Христа и осъдил езичниците. Самият Димитрий бил хвърлен от императора в тъмница. Рано сутринта на 26 октомври 306 година влезли в килията на светия мъченик войници и докато той се молел, те го проболи с копие. Християните взели и погребали тялото му по тогавашния християнски обичай. Така и ние в днешния ден нека се помолим на свети великомъченик Димитър да даде на нас, на нашите деца, на нашия народ, на нашата родина здраве, мир и благоденствие. Честит празник на всички, да сте живи и здрави и успешни!